Уважаеми колеги, уважаеми господин Председател, уважаеми господин Лукарски! От месец юни вече стартира Оперативна програма „Иновации и конкурентоспособност”. Първият срок, в който фирмите могат да подават документи по една от мерките, е 8 юли. Така че бих ви казала браво за тази програма, която е изключително важна за бизнеса, за конкурентоспособността и изобщо за икономическия растеж. Бих ви казала браво в случай, че тя беше справедлива и равнопоставена към всички български фирми и ако не погубваше бизнеса в Югозападен регион – Кюстендил, Перник, Благоевград, които в резултат на действието на тази програма са обречени на още по-голям упадък и още по-голямо изоставане. Вие знаете много добре, че по начина, по който окончателно е утвърдена програмата, фирмите в Кюстендил и в Благоевград и в Перник ще получават 25% по-ниско европейско финансиране от фирмите в останалата част на нашата страна. И давам пример. Ако си регистриран в Пловдив, Стара Загора, Бургас или Варна, ще получиш 60 или 70% безвъзмездно европейско финансиране. Ако си регистриран в Дупница, Кюстендил, Гоце Делчев или Радомир, ще получиш финансиране в размер на 35 или 45%. Това е абсолютна несправедливост, това е дискриминация. Това ще обрече на упадък този регион. Още повече, извинявайте, предполагам, че вие сте наясно с статистическите данни, но моят регион, Кюстендил, е с по-ниски икономически показатели, даже от Видин, Монтана и Враца. С действието на тази програма, фирми от Кюстендил изобщо няма да кандидатства за това финансиране, защото е невъзможно да осигуриш 60 или 70% собствено финансиране. И в крайна сметка това ще обрече на упадък бизнеса в нашия регион. Така че моят въпрос към вас е какви мерки ще предприемете за преодоляване на тази несправедливост. Предполагам, че вие разбирате това, което са ви написали в отговора и предполагам, че аз не съм ви разбрала правилно, приемайки вашия отговор като отказ да направите каквото и да е за промяна в критериите на тази оперативна програма. Разбирате ли, че няма да има фирма в Кюстендилско, Благоевградско и Пернишко, която изобщо да кандидатства по програмата, защото няма как да си осигури 65% финансиране, върху което да плаща лихви. И дали тя ще бъде конкурентна на друга фирма, която ще получи 70% безвъзмездно финансиране? Разбирате ли за какво става дума? И без това изоставащия Кюстендилския регион, а такава е ситуацията и в Благоевград и в Перник, ще изостанат още повече, което ще задълбочи неравенствата. В добавка вие сте дали 5 точки бонус при оценяване на проектите, които ще се внасят от фирми в Северозападния регион. Добре, аз не съм против, защото и Северозападния е със сходни показатели, но не сте направили абсолютно нищо за... Ако изобщо има финансиращи кандидатстващи фирми от регион Кюстендил. Писаха ви за тези проблеми. Това не е някаква моя хрумка или моя самостоятелна акция. Бизнес организации, работодателски, кметове, регионални съвети, включително ето едно писмо от областната управителка на Перник, която е активист на ГЕРБ, т.е. на управляващото мнозинство, като председател на регионалния съвет, в което хората ви казват: ето имате го, значи сте го прочели. Не ми казвайте, че няма да направите нищо, защото това не е проблем, който е възникнал през 2015 година. Това е оперативна програма, която ще действа 7 години, до 2020 година. Така че има възможни решения, направете необходимите постъпки. Ако искате, спрете частично някои от мерките. Ако искате, ги действайте. Ако искате, правете опити да извадите София, която вдига икономическите показатели. Не знам точно какво да направите. Вие би следвало да имате необходимия екип, но тази дискриминация и несправедливост по отношение на фирмите в региона трябва да бъде преодоляна. Използвам случая да ви предам поканата на бизнеса в Кюстендил за среща. Елате, обяснете, чуйте ги, вижте и поемете конкретни ангажименти. Защото ако вие не дойдете в
при бизнеса и при работещите в Кюстендил, те ще дойдат при вас тук пред Министерството. Уважаеми дами и господа, въпрос ми към министъра е как Министерството на икономиката чрез оперативна програма иновации и конкурентна способност ще допринесе за развитието на северозападният регион. През февруари месец, господин министър, вие обещахте да правите стратегия за развитие на северозападния регион. Казахте, че важен инструмент за икономическото му развитие ще бъде оперативна програма иновации и конкурентна способност. Обявихте, че проекти на фирмите от региона ще получат допълнителен брой точки. Нещо повече, щяло да се разработи отделна схема за проекти от региона, като за тях се задели 10% от бюджета на всяка мярка. Аз повече нямам информация, не знам дали вие сте, след това сте ходили лично да представите програмата в Северозападният регион, когато бе одобрена. Уважаеми господин министър, нека да ви напомня, че на последната ви среща с бизнеса в Северозападният регион, вие дори обещахте, че едва ли не за всяка мярка оперативната програма ще бъдат заделени 10% едва ли не за фирми от Северозападния регион. Разбирам, че това няма как да се случи и е невъзможно. Но това, което вие казвате за тези прословути 5 точки, притеснението ми е, господин министър, че вие хубаво обещавате, чисто политически, но чиновниците, тези, които изготвят самата методология, според мен лично са ви подвели. Защото там се дава огромна тежест именно на финансовите и икономически показатели, т.е. на историята на фирмите. А в Северозападният регион много малко фирми де-факто могат да се похвалят с подобна история. Т.е. тези 5 точки по никакъв начин, господин министър, няма да помогнат на фирмите дори да преминат прословутите 51 точки, така че да могат да влезат в критериите. Що се касае преди малко въпроса, който ви бе зададен от госпожа Манолова за регионалния интензитет. Вярно, че аз съм протестирал пред Европейската комисия и вие трябваше да предприемете и нужните мерки, когато те са ви изпратили на вас отговора, за съжаление не на мен. Но тук вие трябваше да заложите повече на минималните помощи. Доколкото знам, това не е включено за Югозападният регион. И тук са ни големите притеснения, че голяма част де-факто от фирмите от Югозападният регион, вместо да получават финансиране от порядъка на 50-70%, те де-факто ще получават едно финансиране от 25%. Тоест минималните помощи за първата мярка, технологична модернизация, те де-факто не са включени и това са ни основните притеснения. Що се касае до Северозападният регион, вие нещо повече. Вие обещахте и стратегия специално. Само, че тази стратегия все още я няма, господин министър, и бизнесът в този регион я очаква. Благодаря ви. Благодаря ви.